Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини в понеделник, 1 април. В началото поглед към по-важното за деня накратко. Останете с нас. Христина Хаджиева от Петрич получи наградата Логопед на годината в категория Социални услуги. Народни представители от политическа партия Има такъв народ пред телевизия Запад с коментар на политическата обстановка в страната. Един задържан и един пострадал при пътен инцидент в Сандански през почивните дни. Започна музейната работилничка в Петрич, посветена на седмицата на гората. Обявиха статута на общинския конкурс от Лазаров ден до Великден, той е предизвикателство в приложното изкуство за деца и ученици. Два плувни клуба от други райони на страната избраха Сандански и условията на града за своята подготовка. Наградата Логопед на годината в категория Социални услуги е в Петрич. Заслужи я Христина Хаджиева, която работи в социалният комплекс за деца и пълнолетни лица с увреждания. Пред нашият екип днес госпожа Хаджиева каза, че никога не би сменила работното си място. Не намира думи, с които да опише мотивацията си и вдъхновението от работата с деца и пълнолетни лица с увреждания. С Христина Хаджиева ви срещаме с удоволствие в следващите минути. Признание за работа със сърце и обич дойде на тази годишните награди за практикуващи логопеди в България. Името на нашия град се нареди сред градовете с престижните отличия на съсловието, защото логопедът от Петрич Христина Хаджиева беше номинирана, а после и силно подкрепена от петричани в онлайн гласуването. Така госпожа Хаджиева стана носител на наградата Логопед на годината в категория Социални услуги. Христина Хаджиева има 10 години стаж в тази професия, 9 от тях работа с деца и младежи с специални потребности. За мен отначало голямата награда беше въобще, че аз съм номинирана сред големи имена в логопедията. Благодарение на една моя колежка, която даде моята номинация, която е утвърдил се неведнъж логопед Христина Велкова. И след това не очаквах просто вълната от подкрепа в Петрич. Това за мен вече беше наистина една по друг вид награда, която я почувствах много по... много по-ценно, защото аз работя в Петрич, практикуващ логопед съм в Петрич и вълната, която се изля в моя подкрепа, ми даде сила и увереност да се явя на самите номинации, на конференцията, със самочувствие, че имам подкрепата на обществото, в което работя. Нека да кажем, че петричани успяха да изпреварят градове далеч по-големи и мащабни центрове. Да, това беше най-очудващото и за всички там, че нашия малък град пребори градове като Пловдив, Бургас, Варна, Русе, областни градове. Моя линк блокираше много често от гласуването, от голямата вълна, което и тази награда, която аз имам, е благодарение на гласуването, на гласовете, които ми дадоха петричани. Огромното ви признание, госпожо Хаджиева. Да, това е най-голямата награда. Номинацията за мен беше изключително важна и много, изключително много се зарадвах, но това, че петричани пребориха областни градове и аз да изляза на първо място, наградата е точно за Петрич. Какво ви мотивира в професията, която упражнявате? Вие работите в новия социален комплекс, който е тук, който обедини Дневен център Надежда и Дневен център Слънце, с деца с специални потребности. Какво е вашето вътрешно вдъхновение? Ами, не мога точно с думи да го изрека. То е ли го имаш в себе си да работиш с такива хора или просто не можеш. Просто така ми се стекоха обстоятелствата, когато завърших, работих в София в 6-то помощно, след това се върнах в Петрич, започнах в първодневен център Слънце по заместване и после в нашия нов център и просто почувствах, че това си е моята работа, чувствам се добре на работа, имам подкрепата, разбирането от потребителите и не мога да кажа с думи какво точно ме мотивира, може би като цяло всичко. Бихте ли сменили? Да отидете в детска градина логопед, в училище логопед? Не. Това аз съм, да, имала съм такива въпроси и друг път, но не бих сменила. Може би аз в частната си практика работя с деца в норма и ми достава голямо удоволствие, но работя индивидуално. Работата е много различна, нали, в училище и така нататък. Просто аз съм си намерила мястото. Не мисля никога да го сменям. Надявам се да не ми се налага. Какво ще кажете за организацията на тези, за получаването на тези? Да, много е важно да спомена, че Логопедия БГ в лицето на Ива Александрова направиха една страхотна организация. Бяха събрали имена от
в нашия бранш, в логопедията, големи имена, доказали се автори на учебници, които аз уча. И за мен беше голямо отличие това, че аз седа с тях в една зала. Конференцията беше от 400 човека от цяла България. Лектори ни бяха професори, доктори, доценти, с които се запознахме, с които черпихме опит, разказаха ни неща, които няма как да ги научиме по принцип в частната практика или в тук, където работя. И организацията беше наистина на изключително високо ниво, за което много благодаря, както и да споменем, че големия победител на логопед на годината е Нина Йорданова. Тя е член на борда на ЕСЛА. Тя е автор на много книги, тя е преподавател в Софийския университет. Големия победител е тя. Аз съм в категория социални услуги и други мои колеги, които получиха отличия в 5 категории. Но за мен за мен това е голямо отличие също. Но голямата победителка е Нина Йорданова, която аз искам да спомена, нали? Защото ако гледат интервюто мои колеги, да прочитат за нея, да видят колко е допринесла за логопедията. Какво искате да кажете на своите съграждани? Ами, много благодаря. Аз не знам как да се отблагодаря на всички, които толкова гласувах. Аз не очаквах, че такъв отзвук, че Фейсбук наистина ще прелее от моето име, от моите снимки. Много ви благодаря. Аз не знам какво друго да кажа. Надявам се да съм полезна с каквото мога, ако някога има нещо за гласуване, за каквото и да аз ще се опитам възможно най-много да допренеса за победата на някой друг колега или... Петрич. Да. Поздравяваме Христина Хаджиева за престижната награда Логопед на годината в категория социални услуги и сме горди като нейни съграждани, че това отличие дойде чрез нея в Петрич. Хората от нашият град, от нашата община за пореден път доказаха, че подхождат с огромно уважение и могат да подкрепят и да се радват на успеха на другия. Трима народни представители от политическа партия Има такъв народ се срещнаха през почивните дни с жители на община Петрич. Пред телевизия Запад депутатите коментираха актуалната политическа обстановка в страната и предстоящите избори за парламент. Майя Алексова с обобщението. Народните представители Гроздан Караджов, Павел Омитова и Станислав Богдански от политическа партия Има такъв народ гостуваха в град Петрич в събота, за да се срещнат членове и симпатизанти на партията. Политическата обстановка в страната и предстоящите избори бяха основните акценти в срещата, която проведоха. Ето и мнението им по актуалните политически въпроси в България. Това е логичният, макар и твърде тъжен край на една гротеска, политическа гротеска, защото така наречената сглобка започна по един порочен начин. Две непримирими политически сили, дори бих казал три, които всячески убеждаваха своите симпатизанти, че никога няма да си колаборират с отсрещната страна, с противника, влязаха в едно легло в името на властта. Единствено. И именно несподелянето на тази власт, неразбирателството кой колко министри ще има, по един отвратителен начин показа на българските граждани всъщност за какво става дума. Те не се разбраха и онова в името на което се събраха, всъщност властта ги раздели. Привръщането на папката с мандата, господин Ивайло Вълчев от вашата партия каза на президента, че най-доброто за България в момента са изборите. Защо мислите така? Защото всички ние дължим честност към избирателите, към българските граждани. За първи път българските граждани ще гласуват в корено различна обстановка. И това е обстановката, в която те знаят, че ГЕРБ, ДПС, но най-вече продължаваме промяната и демократична България, каквото и да им обещават, няма да е истина. Защото те им обещаваха, че няма да влязат в съюз с мафията, както наричаха ГЕРБ и ДПС, а направиха точно обратното. Днес българските граждани ще могат да си върнат на тези политици. Своите притеснения от партията имат в начина на провеждането на предстоящите избори и евентуалното манипулиране на вота на гласоподавателите. В последните няколко години много неща се случиха по отношение на избирателния кодекс. Сега с
начина на провеждане на последните местни избори се доказа, че най-вероятно е имало основание да имаме притеснения по отношение на провеждането на изборите с тези машини и влиянието на Продължаваме промяната към информационно обслужване и в влиянието им в софтуера на самите машини. Надявам се да има много по-голям контрол за това как ще се осъществяват изборния процес, защото когато гражданите нямат доверие в изборния процес, те в последствие нямат доверие в легитимността на хората, които са изпратени, за да ги представляват в Народното събрание. Затова се надявам този път да няма никаква ала-бала с изборния процес, защото не може да има ала-бала с демокрацията. Очакваната развръзка от тези избори за политическа партия Има такъв народ е по-добро представяне и отвояване на резултата. Очаквам един такъв резултат за нас, който ще постави в невъзможност тази глобка въобще за напред да съществува. Мисля, че и за обществото това е много важно. Още от сега по техни участия и на ГЕРБ и на Продължаваме промяната, виждаме знаци, че тази сглобка е възможно да съществува и за напред. Т.е. те си казват, нека сега не се плюем, защото пак ще трябва да си говорим и да си сътрудничим. Мисля, че дори Влади Горанов в едно свое участие каза директно, че те е възможно да си сътрудничат на парламентарно и правителствено ниво и в следващия мандат. Така че, ако хората искат още от това, нека ги подкрепят. Ако искат принципност, а не пазарене за постове, ги призовавам да подкрепят нас. Пътен инцидент в Сандански с един пострадал и един задържан през почивните дни. За това информират в бюлетина от областна дирекция на МВР Благоевград. На 30 март, около 4 часа и 20 минути, на улица Стефан Стамболов, град Сандански, от полицейски служители на районно управление Сандански са подадени светлинен и звуков сигнал за спиране към лек автомобил BMW, който не се е починил и е продължил движението си, но в района на улица Воден е ударил край пътно съоръжение тип Колче, преминал е през тротуара и се е ударил във витрина на магазин за сувенири. С хематом на главата е пострадала 21-годишна пътничка в автомобила, която след извършен медицински преглед е освободена за домашно лечение, след отказ на 19-годишната водачка, която от село Поленица да й бъдат направени проби за алкохол и наркотични вещества и е издаден талон за медицинско изследване. На същата е съставен и акт за установено административно нарушение и е задържана за срок до 24 часа. За случая е уведомена компетентната прокуратура и образувано досъдебно производство. Готов е статута на общинският конкурс от Лазаров ден до Великден, който организира по традиция общински детски комплекс Петрич. Той е свързан изцяло с приложното изкуство. Всичко изработено от деца и ученици, което ще постъпи в конкурса, ще бъде подредено в специален благотворителен базар. Той ще бъде открит в навечерието на Възкресение Христово, обяви директорът на общински детски комплекс Станка Иванова. Един от дълголетните конкурси за приложно изкуство на Общински детски комплекс Петрич от Лазаров ден до Великден отново изправя пред творческо предизвикателство и сръчност децата и учениците от подготвителна група до 12-ти клас. Свобода на използваните техники и избор на материали отново в конкурса, който ще бъде и с благотворителна кауза, обявих организаторите. Конкурсът е традиционен, той вече повече от 10 години съществува в Общински детски комплекс. Интересното и различното за него е това, че той се провежда с още един друг конкурс, който е Лазарка Мома Гиздава, и които два конкурса се въртат през годините, т.е. провеждат се през година. Тази година е ред на приложното изкуство и за това сме обявили този конкурс от Лазаров ден до Великден, и всички деца, ръководители, родители знаят, че тук могат да участват с различни произведения на приложното изкуство. Това са предимно писаните яйца, украшенията, макетите, паната, кошничките, всичко, което може да възпроизведе детското творчество и да направи нещо красиво за Великден. Хубавото е това, че децата могат да работят индивидуално и колективно, може целият клас да изпрати цялата група от детската градина. Много сме доволни от участието на много-много деца и колеги, учители от различните училища на общината и детските градини. Има наистина много активни преподаватели, които успяват да предизвикат детското творчество и да създадат невероятни красоти, защото, както и този конкурс,
е благотворителен. И този конкурс ще има благотворителна цел, всички творби ще се разпродават в самия ден. Имаме кауза, но нека да наближи времето, тогава ще обявим и каузата. И в краен случай с тези творби ще участваме и в благотворителния Великденски базар, който ежегодно, всяка година с община Петрич организираме на площада. Така че тези всички творби, които ще бъдат получени в конкурса от Лазаров ден и Великден, ще имат своята много благотворителна цел и ще заслужат своето внимание и уважение. Конкурсът остава общински и сроковете, които са по-важни. Да, конкурсът наистина е общински, т.е. могат да участват деца само от Петричка община. Няма да върнем, разбира се, нито една творба, която ще дойде. Всички деца ще бъдат наградени. Крайният срок за получаване на творбите е 18 април, а самото награждаване ще бъде на 25 април в самото навечерие на Лазаров ден и Цветница, когато от 17.30 часа ще открием изложбата и ще наградим всички добри и красиви творби. Награждаването в конкурса от Лазаров ден до Великден ще бъде в 4 възрастови групи. Първа – предучилищен и първи клас, втора възрастова група – втори, четвърти клас, трета възрастова група – пети, седми клас и последна – четвърта възрастова група – от 8 до 12 клас. Седмицата на гората в Петрич с дейности насочени към децата от община Петрич в музейната работилничка. Те са съгласувани с дирекцията на Природен парк Беласица към Изпълнителна агенция по горите. Идеята е в рамките на тази седмица подрастващите да получат допълнителна и полезна информация за планината над родното си място. Започна творческата работилница на Исторически музей Петрич, посветена на Седмицата на гората. Във всеки един от предстоящите дни подрастващите ще се запознават с обитателите от животинския свят в планината над Петрич, както и с разнообразието на флората, обясни музейният педагог Надя Василска-Бегинова. Допълни детайлите, върху които ще се постави акцента при работата с подрастващите на място в музейната работилничка. По случай Седмицата на гората в Исторически музей Петрич ще се проведе пролетна ваканция, което е една съвместна инициатива на музейната работилница към Исторически музей Петрич и дирекция на Природен парк Беласица към Изпълнителната агенция по горите. Темата е една – Природен парк Беласица. Това ще обедини дечицата в нашата работилница, като всеки ден сме измислили различни занимания. Например, днес стартираме с темата за пеперудите на Природен парк Беласица. Утре, на 2 април, темата ще бъде листна премяна. Дечицата ще могат да оцветяват различни листя на дърветата, които са характерни за Природен парк Беласица. След това, на 3 април, ще изработват животински маски, отново свързани с Природен парк Беласица. На 4 ще поговорим малко повече за фестивала на Кестена. Дечицата ще могат да изработват специални картички, които са посветени на фестивала. А на 6 темата е птича пастрота. Ще могат да осветяват различни птички, които отново са характерни за парка. И разбира се, на 7 април с това ще и завършиме. Интересните растения на Беласица. Децата ще могат да осветяват различни растения, които се срещат само в Природен парк Беласица и са уникални за природата там. Смятате ли, че по този начин подрастващите ще се запознаят в дълбочина, ще опознаят, така да се каже, планината на родното си място? Да, разбира се, смятам, че ще им бъде много интересно и ще бъде много полезно за дечицата, защото това е нашата природа, това е нашата планина и е хубаво те по този начин да се докоснат до самия парк. Самите записвания в нашата работилничка са индивидуални, тъй като децата са ваканция. Имаме две организирани групи на ден. Едната е от 10 до 11 часа, а другата групичка е от 11.15 до 12.15. Входът е безплатен. Знаете, записването става на нашия телефон, който е посочен в сайта. Така имаме обособено работно място за всяко едно дете, което ще дойде тук с материали, осигурени от вас. Точно така. Материалите винаги са осигурени от Исторически музей Петрич. Разбира се, пак повтарям, че е съвместна инициатива. Благодарим много на нашите колеги от Природен парк Беласица, които ни съдействаха, за да може и децата, които идват в нашата работилничка, да се докоснат до тези животински растителни видове, в които се срещат в парк.
Плувен клуб Левски и плувен клуб Пирин Благоевград избраха Сандански за своя пролетен лагер и подготовка за предстоящите състезания. Двата плувни клуба избират не за първи път Сандански, защото по думите на треньорите, условията на базата, като цяло температурите и климатичните условия, натежават при избора на място за подготвителен лагер. За поредна година плувни клубове от България избират град Сандански за своята подготовка и пролетен лагер. От събота гости на града са децата от плувните клубове Левски и Пирин Благоевград. И двата клуба избират не за първи път Сандански за своите лагери. На лагер от плувен клуб Левски са 17 пловци на различни възрасти. Ето какво каза треньорът им Елена Манолова. Сандански ни е любимото място за провеждане на спортни лагери. Ние дълги години винаги идваме пролетната ваканция тук и сме много доволни. Най-хубавото място за провеждане на пролетен лагер е Сандански, защото децата плуват на открито, хващат тен, каляват се и са много доволни не само родителите, но и децата. Може да ги попитате какво им е мнението. Този лагер повечето от моите деца никога не го пропускат. Есенно време пак идваме тук на лагер и наистина е много подходяща базата за пловци. Колко дни ще бъдете тук? 10 дни. Винаги 9 хранодни с пътуването 10 дни. Толкова е ваканцията и затова при първа възможност винаги идваме. Коя възрастова група сте довели с вас? Те са смесени от деца до старша възраст. Като изморителни и тежки определиха тренировките си част от пловците на плувен клуб Левски, но пък споделиха, че Сандански много им харесва и с нетърпение очакват времето на спортните лагери в града. Много ни харесва, че басейн е много хубав и въздухът е много чист и Сандански е много хубав като град, защото е спокойно и може да се провеждат много добре спортни лагери, като нашите. На нас много ни харесва, защото подготвяме се много добре за състезанията, които имаме. И да, много ни харесва да идваме тук, особено като сме група, събрали сме се тук. И да. За първи път ли идвате? О, не, много, много пъти сме идвали. Сигурно много вече. Години идваме тук. Да, вече сигурно четвърта година идваме тук, пета. Да. Тяма много. По няколко пъти на година идваме. Освен тренировките във вода и двата плувни клуба провеждат и сухи тренировки. Плувен клуб Пирин Благоевград днес бе избрал за тази част от тренировките си езерото в парк Свети Врач. Там заедно с треньорите Спас Борисов и Борислава Борисова тренираха около 45 деца. Условията са прекрасни, има чудесен басейн, има чудесен парк, който правиме сухата тренировка и общо взето всяка година идваме, когато децата са априлската ваканция, да ги съберем на едно място и да направим подготовката за следващите състезания през годината. Колко деца са с вас на лагери и коя възрастова група са те? 45 деца са общо, имаме и по-мънички дечица и по-големи, общо взето от всички възрасти са децата. И харесва им, забавляват се, тренираме усърдно и подготовката тече добре. Колко време ще останете тук? До сряда, 5 дни сме тук на лагер и живи здрави, в сряда си тръгваме. Как намирате условията, които басейна предоставя тук в Сандански? Условията са страхотни. Колегите, които работят на басейна също, разбираме се добре. Графика е определен за всички, събираме се и много сме доволни. До края на седмицата се очаква да пристигне още един отбор на подготовка. Традиционно през пролетната ваканция на учениците в Сандански има много отбори на спортна подготовка. Остана да ви запознаем сега и с прогнозата на синоптиците за това какво време да очакваме над страната до края на работната седмица. Във вторник, през деня с умерен и силен северо-западен вятър, ще нахлува по-студен въздух. На отделни места ще превали за кратко, възможно е и да прегърми. Облачността ще бъде променлива, намаляваща от запад в часовете около и след обяд. Дневните температури ще бъдат от около 20 до 26 градуса. В сряда ще има средна и висока облачност, почти без валежи. Минималните температури ще бъдат от 5 до 10 градуса в повечето места, а дневните около и над 20 градуса. Четвъртък и петък остава почти без валежи, освен в четвъртък.
когато само на отделни места за кратко е възможно да превали дъжд. Вятърът най-често ще бъде слаб от запад, температурите ще достигнат максимални стойности от 19 до 24 градуса. Такава събитие видяхме 1 април. Нашият екип ви пожелава спокойна вечер с телевизия Запад, а с още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново утре в познатия час.